Благодаря ви и аз, но няма да свършим до тук, защото се връщаме към рождения ден. Разбрах, че имало някакви гости там, изпълнители. Имаше, да. Кои бяха те, да? Мадона, Джастин. да, Дивна. Като каза Джастин, пак се сещам за Дивна. Дивна, обичам те. добре, виж, кажи още нещо, ако има, ние ще изчакаме. Не, мисля за сега да приключи до тук. Мона беше, Кристо се появи също. Той всъщност не се появи, той беше през цялото време. Кой беше? Аз вече не помня, между другото. Елен Колева беше. Имаше много хора, не успяхме да видим всички. Просто като има сладолет там и аз не мога да мисля. Аз ви питах, мисля, че преди известно време за албум. Време ли е? Идва да е спокойно. Боже, всеки ме пита за този албум. Есента, бе, хора. Нямаме търпение. Есента, албума иде. В момента са го забелязали някъде покрай Холандия, идва насам, пътува, пешае. Мастерира се. Пешае, върви. Ние имаме още нови парчета, които ще правим. Чакай, не бързай толкова до есента. Айде, издайте нещо, да кажете нещо за новите парчета. Като сме да. се събрали да си обясним сега. Свършихме с промоцията и с концерта и сега започнахме съвсем прясно наново следващото. А след свободата, надявам се, не следва за трешетките. Ще видим. Ще отине да е така. Ще видим. Ще се видим незнайно къде. Ти внимавай също. Мога да дойдеш да ни помогнеш, да дадеш някоя идея. Аз съм в кома. Не. Будна.